хората с мен Спидман бе. И аз почнах преди него да снимам. Защото той първо почна да снима. Да, ще го снимам. Как му лъжи, че няма камък? Няма, сериозно, има 6 камъки. То... Не, това. Аз направих айрон кирка. Чу ли? Да. Аз направих айрон кирка, че вземи от 6 айрон кирката и слизай право надолу. И се отклонява. На мен ми се бъгна цялата игра. И на мен ми ръшваше. Първоначално. Се оправи. И слизай да копа. Има 8. Вау. Било ти е бъгна. Честно? Сериозно? Да. Видях само този камък. А не в този сървър открих една пещера, дете. Сейти с релсите. Не в този сървър. В този сървър други работи да верих. Да идваме? Да. Давай. Аз съм до бедро почти. Как слиза там, бе? Решал? What? Измислите им. Да, защото удръж тавана. Много пъти ми се случва. И за деца удря в тавана. Ще взема демидж. Е много тъпо. Това от Майнкрафт ли? Да. Ти не си бъде купал. Да си не. Как гледа? Добре, как се случва? Ела бери диаманти. Искаш ли да бутна? Искаш ли да бутна? Опа, сори! Добре, че падна във водата. Не беше. Не бе, седни, аз там съм го обрал всичко, ай надолу, към лавата. Идваш ли? Ела, там съм го обирал всичко, Раджи. Ела. Чу ли? Ела. Аз си му бутнала, аз си му. Няма спокойно. Не бех аз, честно, се слава. Горе има вода. Ще угасне аз. Гледай да не се запалят от мен. Как ще се запалят в Майнкрафт? Не е такава игра. А ти още ли тече? Ето спре. Що? Мъгъ е. Вау, синуите съм на гореща вана. Хора, вижте, значи, искам да се изгася. Вода ли си? Да. Виж. Излязо. Как бъгна само? Значи, пуша. Дали да приближавам всичко? Хора, сори. Съжалявам, че ако сте клип, ме виждате пръстите. Добре. Аз на таблета нямам батерия, ама. Оба! Ай, къде ще минава? Не му удря. Не бих и посмял. Защото нали знаеш, че все пак си в моя сървър. Да. Няма да нищо от това. Малко ме страх да ни падна. Ме страх. Защото малко си е рисковано. Ако си на моето място, какво ще правиш? Ми е чудно. Да. За теб. Ако си на моето място, какво ще правиш? И то?
Опа, Искам свърши. да видя нещо. Не дей се лива слава, е. Как мина? А? Как мина? А, добре. Имай. То. Ако аква клипа. И съжалявам, че и моя малко лак. Да, бе, твоя. Ти направо снимаш перфектно. С мобизен. Обаче и с мобизен можеш да си сложиш интро, да знаеш. Само аз не знам. Всъщност, знам. Как? Обработваш си интрото. Пускаш Да, сетих се. за гледане, да го гледаш. После Не, спираш на не дей казва пред хората, че ще почнат да снимат. Бе. Какво да снимат? Събранено. Забранено. И то искам да видя. Какво направи? Глей го! Човек бягай бързо към мен! Добре. Хора, вижте какво е да играеш с Спитман, беки. С него си рисковани. Аз се правя на survival. Ела при мен диаманти. Диаманти. Ела се снимаме с диаманти. Чу ли? Ела се снимаме с диаманти. Не бе, ай, копи ми да долу, и да викнах. Излагах да мой да дойде. Това е малко какво сне. Малко лагва сървъра, хора, извиняйте. Какво аз разкрих тайната как да се направите интро? Най-лесен начин на мобите. Ти ще бъдеш ли да дебати или? Да, купа малко за мен да е. На теб закочи. Ми закочи, човек! Знаеш колко? Аз ще дам поръчки, ако нямаш. Аз имам един стак дърво си го взех. Ти си ми брал ценното дърво. Мъртъв си, брат. Не, базика си. Колко имаше? Колко стака имаш? 5 имаше, 4. 5-4 имаш стака. Аз седих един и сега сигурно се стане 3-4. Бабе, 5 бяха, 5. Залагам си, че 5. Ще видя. Ще видим. Ще видя на клипа. Това е до мен. До теб. Защото може да сме пропуснали диаманти. Човек, не дейте, бе! Ще пропуснем диаманти. Ще те убия, ако видя диаманти, де ти си минал. Ще те убия? Толкова надолу. Бедра! 1, 2. Искате ли въпрос надолу? А? Искате ли? Консервай клипа. Имам право аз да качвам. О, не. Върнахме се. Майко, 1, 2, 3, 4. майко, аз съм да шест. снимам всичко, бе. Сега ти трябва да го режа. Ама нищо, ще го изрежеш, ай давай. Ела, купаш. И то. Какво? Какво е? Ти аз го сложих. И то. Ти мислиш, че е нещо важно, ли? Аз достигнах бедро. Ми качи се, де съм аз. 1, 2. Аз го качих да мога да помогна. 4. Давай на седмото.
Давай на седмото. Тъй ти тръгай нататък, аз ще тръгна на другата страна. Да видим кой ще намери първи диамантите. Нали? Това състезание. Ма Не. нямам айрон кирка. Не. Що не я взел честа, бе? В честа имаш айрон кир. Ами ако намериш, аз ще ги изкопам и ще ги дам. Няма да им купя, чули? Ще фърля просто моята кирка. Ти се връщаш ли? А? Не, бе. В честа има айрон кирка земя. Нали? Ще се запали дървото. Нищо. Как аз имах камък, нали? Той дърво ми е ценно, е тъп. Едно дърво. Че ценно е. Ти живееш точно до така с гора. Страх ме е. Страх. Ами виж пред мен. Аз съм взел и двете айрон кирки, връчи се. И двете са в мен. Чули? Каза, че тя трябва да има 10 Добре, че нямаше много важни работи. Да. Да, и аз не мога да снимам клипове на 15 минути. Над 15 минути не може. Да. Зато аз моя ще го спирам. И аз и сега. И довиждане. Довиждане, хора. Ние малко ще поиграем без да снимаме. Довиждане!